Здравейте пак! Това е този геймплей, който ви обещах, но този геймплей ще е специален, защото е Minecraft Pocket Edition. Това е платена игра и аз съм я купил и сега почваме гейм. Днеска геймплеят ще е в един мап, който аз и ето го. Тук тези неща, които виждате в инвентарът ми, съм ги правил с един хак. Ето го и хакът. Тук може да чакайте да преместя програмата, да енчантвате, да... Ето сега, ето се енчантва. Натискате така, на нещо, което енчантнете и енчантвате. Например, аз ще го енчантна с Silk Touch, Save и енчантнате с още нещо. Аз съм го енчантвал и преди. Извинявам, защо ако болен. И сега ще с лодка. Това знае. Не е толкова специално, но трябва... Тук имах един много готин свят, който не исках да губя, но аз загубих. Ето така се плува с лодка. То всеки знае, а който не знае, ще се научи. И виждате, че се вдига левел. Това е една от новите версии на Minecraft за телефон. И аз си играм с програмата Block Watcher, защото не мога да си генерирам хаковете, които използвам. Има и хак за гранати, но той изобщо не действа. Аз съм го свалял. И това беше за този мап. Сега ще отидя на друг мап, който свалих специално за този клип. И ето, който се нарича Diamond. И вижте колко много неща има тук. Сега го направя да не вали, защото малко ме дразни. Така. Spawn Potion. Да е светло. И да не вали. Ау. Защо не вали? Защо ще вали? Това е доста странно. Това явно е някакъв бъг. Съжалявам, че вали, но за това ще седя в къщата. Сега ще направя една кирка с хакът, за да може да махна вратата. Но трябва да е диамантена, защото иначе не може. Така. Ето го моят етаж на къщата. Това е масата. И сега ще скоча върху камината. Гледайте. Не успях, но това си е. Ето тук ми е лабораторията. Тук има върта, има взривоопасни неща и някакви други мерки за безопасност. И тя е обградена с стъкла, но трябваше да е с камъни за по-безопасност, който е правил този малко го премислил. И сега ето е лабораторията. Ще ви покажа един експеримент с TNT. Но може всичко да се взриви. Не съм я тествал. Така. Да вземем запалка с хака. И започваме тест. Обаче... вратичката. Но аз трябва да се отдръпна,
защото може експлозията да не ме засегне на безопасно място. Сега... Позата на века! Бягай! Оле-ле! Това явно е била голяма експлозия. Леле, майко мила. Вижте каква експлозия е било от едно TNT. Леле, майчице. Покрива. Ще си взема един стак купчета и ще го закърпя. Както се казва, ето с такива, но не мога да намеря точните, от които е направен. И за това ще използвам такива купчета. Ето вижте, с хака може да се лети. За по-лесна игра. И тук ще слезнем. Ще го закърпим с колкото имаме от това. И от това също. Дъното ми стигна с материалите, за да може да не слагам от гадните. Но явно ще трябва. И сложи ги. Сега ще влезна, за да може да сложим последното. И го закърпим всичко. Това ще стане лаборатория за тестове. Сега в съндъка ще си... Ой, това още да закърпя. И всичко е закърпено. Поне така съм си мислил. Но ето вече наистина всичко трябва да е. Защо не се закърпва всичко? И вече наистина всичко е закърпено. Всички неща ще си ги оставя в съндъка. И сега ще разгледаме къщата и клипът ще свърши. Извинете за смъркането, защото аз и миналия клип ви казах, малко съм болен. И сега това ми е подземният бункер. Тук има всичко, от което може да се нуждаеш. Тук има и втори. А тук какво ли ще има? Дупка към бункера. Тук има тоалетна. И сега да се върнем към по-хубавият бункер. Тук има чест с неща за оцеляване. И легло, както се разбира, и крафтинг тейбъл. Сега да се качим горе на основният етаж и от него ще идем на втория, където ще ви покажа където ще ви покажа какво има и там. И ето я стълбата към вторият етаж. Но малко трудно се качва. И... Давай де! И... Ето както виждате, ето го вторият етаж. Това е танът, има много картини, легло, има наковалня. И тук два честа.
с най-различни работи. Тейбъл и книги. Тук още картини и тераса. Тук води към моят басейн. И това беше цялата ми къща. Сега ще разгледаме селото. Тук има опити за правен портал, но не е само нищо. Така, тук има къщи и още. Тук, това аз не съм го гледал. Това мисля, че е ресторант. Да, това е ресторант. Както виждате, вратичките, когато ги отворих, се счупиха. Това е нормално. И сега ще идем в онази златната къща, в ето тази. И клипът ще завърши. Тук това би трябвало да е телевизор с диван. Тук трябва да е легло с шезлонги или столове. И картина и книги. Третият етаж е същото, има и чест, в който няма нищо. И още една тераса и сега ще се самоубия. Буф! Не успях да се самоубия. Защо? Боже, защо ме даряваш с глупости? Защо, Боже, защо? И сега това беше клипът. Аз бях Костадин Венетиев и